19 октомври е денят, в който Православната църква припомня едно от чудодейните дела на свети преподобни Иван Рилски. Три десетилетия след кончината си, чудотворецът се явил на учениците си и им заръчал да пренесат мощите му в средец. Земен ангел и небесен жител. Така, още преживе, бил наричан скромният учелник от Рила планина, преподобни Иван Рилски. Свети Иван се родил около 876 година в село Скрино, разположено в гънките на Осоговската планина край река Струма. До 25 годишната си възраст бил пастир, но от крехка възраст в душата на Иван започнала да се развива и крепне религиозната вяра. Отначало той постъпил в близкия манастир Свети Димитрий, под самия връх Руен, където получил образованието си. По-късно се подвизавал на много места, докато накрая се установил в Рила планина. Там той основал манастир и извършил много чудеса. Преди смъртта си, преподобни Иван отишъл на пълно уединение. Починал на 18 август 946 година на около 70 годишна възраст. Основа на покаянието, пример на умилението, образ на утешението от духовното съвършенство. Твоето житие бе равноангелно, преподобни. Пребивавал в молитви, пост и сълзи. Отче Йоанне, моли Христа Бога за нашите души. Преподобни Иван Рилски е почитан като небесен покровител на българския народ. Той бил съвременник на княз Борис и на неговия син Владимир, на цар Симеон Велики и на Симеоновия син цар Петър. На името на светеца в православния календар има три дни. Днес, 19 октомври, 19 август, когато се чества Успението на светеца, и 1 юли. Добра среща, приятели! Вие гледате Да сме живи, да сме здрави, аз съм Марияна Трифонова. В следващите минути предаването ще продължи с народни песни, танци и обичаи. Ако това ви допада, моля, останете с нас!
типично есенен месец и като такъв за земеделците то е един от най-важните в годината. Прибира се есенната реколта и започва подготовката за зимата. Работата е много, но нека да не забравяме и да се повеселим. Устата сва! Вече казахме, че през октомври има много земеделска работа. Но тя преминава до към средата на месеца и през втората му половина започват народните веселби. Или логично, след приключването на есенната земеделска работа идва ред на празниците. Имени дни, сборове, седенки, годежи, сватби. Кой не би искал да отпусне душа и сърце след приключване на труден период? Днес специалната ни рубрика за народни обичаи ще излъчим отказ от дългия сватбен цикъл. Обичаят се нарича бръснене на младоженика. Един от най-атрактивните моменти от българската сватба. Нека да видим как се справят с бръсненето в Хисарския край. Ади, Иване, ади! Та вечер събръсни ми Колю. Поканила съм всичката рода, всичките кланачки, слугатори, по бащи мат, всичките зълви, девери. А къде отиди, Колю? Колю, къде си? Иване, отиди да го повикаш, иначе какво ще стане? Къде си, бе, Колю? Колю, бе, ти преморих ли пак отиди, бе, Колю? Айде, бе, Колю, къде си, бе, Колю? При Марийка, при Марийка. Ай, та Марийка, бе, зима тя хъла, бе. Айде, сега чакаме кланачките. Добре дошли. Добре заварили, добре заварили. Здравей.
Добре дошли, добре дошли. До година. Рожба да дочакате. Заповядай, жаря. Айди на ракия, да можеш да пееш. Много си я посладили. Много, много. Айде на здраве, живи, здраве. Здраве, живи, здраве. Да гледаш случито. Ще го гледам. Заповядай, на здраве. Добър вечер. Добър вечер, добре дошли. Добър вечер, добре дошла. Ще слушам и кога ние, кога младите. Добре дошла. Мерси да ти се връща. Мерси на вас. Айди на ракия. На здрави. Добре дошли, заповядайте. Добре дошла. Мерси, заповядай на ракийка. Добре дошла, добре дошла. Заповядай. Къде се бави стария сват? Айди, стари свате! Айди! От кога те чакаме? Айди, удари по някакви ракия! Да може да избръстиш моето момче! Заповядай! Айди, жив и здрав и ти да си! Айди, ти моето момче! Хубаво да държиш огледалото, да не го изпуснеш! Айде, айде, следи да те обръснем, че да те слеем, айде. Стоя ни леса, свирели са кавали,
стояла, стояне на стоянова мекана, на стоянова мекана. Стояне малка ему масло жеше, малка ему масло жеше. Стояне на реча шата даваше, на реча шата даваше. Да сме живи, да сме здрави, продължава. Следва рубриката Народна загадка. Ето какво ви питаме този път. От коя етнографска област е тази носия? Отговорите ви на загадката за месец октомври очакваме на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27, за да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването. Да, долна черта сме, долна черта живи, долна черта и долна черта здрави. maimunka@abv.bg. Срок за отговор имате до края на октомври. В Да сме живи, да сме здрави има от всичко. И обичаи, и песни, и танци. И много полезна информация за църковните и народните празници. Днес говорим за празника на Свети Иван Рилски Чудотворец. А след това отхвърлихме от плещите си тежката есенна работа по полето и градините и сложихме акцент на веселбите. Да ни завиди човек! Ами хайде така и да продължим. С още едно голямо народно веселие. Няма причина да се лишаваме от него. Алена.
Видяхме отказ от музикално-танцовата композиция на Мегдана. С тези хубави изпълнения поставяме финала за днес. Следващата дата, когато можете да гледате Да сме живи и да сме здрави, е 26 октомври. Тогава е Димитров ден. А сега довиждане, скъпи телевизионни зрители и приятели!